Водата е живот. Всички ние се нуждаем от вода, за да оцелеем. Използваме я за пиене, готвене и отглеждане на храната ни. Съоръженията за добив на вода са важни, за да доставят този ценен ресурс до домовете и предприятията ни. Тези съоръжения, като кладенци и резервоари, черпят от подземни източници или събират повърхностни води. Без тях много общности биха се затруднили с достъпа до чиста и надеждна вода. Съоръженията за добив на вода са сложни системи, които изискват внимателно управление. Инженери и техници работят усилено, за да гарантират, че тези съоръжения работят ефективно и безопасно. Те следят нивата на водата, тестват качеството на водата и поддържат оборудването. Тяхната работа е жизнено важна за опазване на общественото здраве и подкрепа на икономическия растеж. Макар че съоръженията за добив на вода са необходими, е важно да ги използваме отговорно. Прекомерното извличане може да изчерпи водните източници, увреждайки околната среда и бъдещите поколения. Мерките за опазване, като например поправяне на течове и използване на водоспестяващи уреди, ни помагат да използваме по-малко вода и да намалим натоварването на тези съоръжения. Когато едно съоръжение за добив на вода вече не е необходимо, или поддръжката му става твърде скъпа, то трябва да бъде правилно декомисионирано. Този процес включва безопасно запечатване на кладенеца или резервоара, за да се предотврати замърсяване на водния източник. Декомисионирането защитава околната среда и гарантира, че земята може да бъде използвана за други цели в бъдеще. Правилното документиране е важно както за опазването, така и за декомисионирането. Тази документация предоставя отчет за извършената работа и помага да се гарантира, че се спазват разпоредбите. Процесът обикновено включва няколко стъпки. Първо, създава се план, в който се описват конкретните мерки за опазване или стъпките за декомисиониране, които трябва да бъдат предприети. След това цялата работа се документира внимателно, включително дати, използвани материали и всички срещнати трудности. Накрая, попълнената документация се представя на съответните органи за преглед и одобрение. Много общности по света успешно са внедрили програми за опазване и декомисиониране. Например, град Сан Антонио, Тексас, значително е намалил потреблението си на вода, чрез комбинация от мерки за опазване и инвестиции в алтернативни водни източници. В друг пример, щатът Калифорния има цялостна програма за декомисиониране на изоставени кладенци. Тази програма помага за защита на качеството на подземните води и предотвратява опасности за безопасността. Тези успешни истории показват, че като работим заедно, можем да осигурим устойчиво бъдеще за водите.